За въвеждане на нов залог натискате бутона Нов заем. Отварят се едновременно регистърът на сключените сделки, бланка за нов заложен билет и картотеката с клиенти. Ако клиентът вече е записан, избирате го и се записва автоматично в информация за залогодател. В случай, че клиентът не е въведен във вашата база данни, можете да си въведете данни за нов клиент. След запис си въвеждате клиента, след което въвеждате срока на договора в брой дни и програмата автоматично си изчислява крайната дата на договора. След това избирате тип залог. Има няколко опции. При тип залог техника се отварят полета, които са изискуеми по наредбата за описанието на техника. Модел, марка, година на производство, сериен номер. В полето състояние на заложната вещ можете в свободен текст да си опишете състоянието на вещта. Мястото на съхранение го избирате от падащо меню или ако го няма, може да си го впишете, като програмата автоматично си го запомня за следващи залози. Вписвате сумата, на която е оценен залога и съответно лихвите, и таксите и крайната търсена сума се изчисляват автоматично. Тук сме показали вариант с 3 такси и лихва, като има опция такса управление и такса просрочие да бъдат изключени и вие да ползвате само лихва и една такса. Другият тип залог, който може да бъде избран, това е автомобил, като избирайки автомобил се отварят полета, в които да бъде описан залаганият автомобил. Регистрационен номер, шаси, двигател, мястото на съхранение се избира или се въвежда, както и сумата, на която е оценен автомобила. Следващия тип залог, това са друго или ценности, като при тези видове залози описанието на залога е в свободен текст или може да ползвате предварително зададени шаблони за по-бързо въвеждане. Избира се отново мястото на съхранение и се въвежда сумата за залога. Последният тип залог, това е група вещи, като това се използва, когато в един заложен билет се залагат повече от една вещ. Като тук има опция всяка една вещ по-отделно да бъде описана и оценена. Общата сума автоматично се изчислява от програмата. Въвеждайки си срока на договора, лихвите и таксите се изчисляват автоматично. След като вече сме си въвели данните за залога, заложният билет може да бъде разпечатан, като след разпечатване статуса на този договор става предварителен, което означава, че договорът е написан, но все още не е подписан от клиента. И също сумата, която е по договора, все още не е излязла от касата.
За да стане активен договора и да започне да тече неговия срок, трябва да се натисне бутона Подписан. При натискане на бутона Подписан, статуса минава в активен и съответно сумата, на която е оценена вещта, се изписва от касата. Може да разпечатате и разходен касов ордер, който вече е попълнен от програмата.